Съблечи се. Оче на Парфори. Оче на Парфори. Съблечи се. Оче на Парфори. Оче на Парфори! Какво става, бе? Не бяхте заспал. Ми малко съм уморен, бе, да го. Не вие сте уморен, ама аз сега трябва да ги интервюирам тук. Не вие съгласихте да го Аз се дръмна да го, вие си интервюирате. Ами да, така, сега кажете как. Кажи как си. Уморен съм, ти каза. Явно малко си уморен, да. С нощи имах страшния сблъсък с дявола, бе. Да. Ос. Не е сериозно това нещо. Да се облада, да се съсредоточа с това така. Какво говорихте? Какво стана с нощи каза, че имал страшен сблъсък с дявола, да го ева? Сблъскаме се като два овни, да го ева. Както си седях в семинарията, да го ева. И гледах телевизия, локалия се яви пред мене и ме заплаши. Вървори! И за да Казимира, да привия! Ей! На Вървори ни си по-голям дявол от мене и сега ще си покваря душата. Ще ти покваря душата, каза дявола. Това го каза той. Той го каза това. Той го каза да го Той го каза дявола. И ти какво му каза на дявола? Да, ти вика му. Мръдни малко от телевизора, бе. Тево, пялицата на Тево. Мръдни малко, бе. Закриваш ми порото на Тево, дявола на Тево. Ей, дявола, да бе, дявола. И тогава дявола се ядоса има... Какво направи дявола? Облада. И то облада? Мене, ме облада. Ето облада дявола. 6 часа. Как беше? Врещял съм като малко дете. Загаси лапата и като се събудих, болезнено ли? нещо му понаболваше отзад. Болезнено ли? Болезнено. Викам да не съм паднал по стъпалата да го ева. Той вика, не си. Болката е малка да го ева, срама е голям. Кефа също. Нема също сериозно да го ева. Да го ева, че вече не знам на дявола опашката отпред ли да го ева или отзад да го ева. Нека се върнем на темата. Върни се на темата, да ева темата. Ходил ли си? Всичко давай да го ева, че стана 8 часа сутринта да бе. Ходил ли си да освещаваш стриптиз клуб? Тия места не са ли забранени от Библията? Глупости говориш да го ева, тебе. Ти не знаеш, че не са забранени да го ева. Там ходят само самотни мъже. Това да не беше дявола да го ева. Кажи ще видим голем зор с двамата и ще да бе. Добре, от стриптижерките с какво впечатление? Си разбрах, там ходят самотни мъже. Клатат камбали, така. Много набожни, стриптижерките са много набожни момичета, бе. Непрекъснато се стремят да стигнат до Бога да ги ева. Всяка се катери по един кол нагоре, към небето. А ти лично поговори ли с момичета? Ами поговорих, чадо. По едно време дойде при мен едно момиче да го ева. Смирено да го ева, разпищолило се като вавилонска блудница и се раздрънкало да го ева като пълска камбара, бе. А отпреде за неща като кобетата на Александър Невски да го ева. Големи гърди, обаче къси крака. Нещо да го ева като Даки от Сич. Спортен гигант да го ева. И какво ти каза стриптижера като това Даки от Сичи? Бал. Вика ми, отче на Фарфори, Да. грешта са простими. Да, И аз си викам така, като те гледам, май нема ти простилата. Как се прави, бе? Не, ти не се ли възмути? Това е една голяма голотия около тебе. Трябва да се възмутиш. Възмутих се да го. Как се възмути? Възмут. Навсякъде само голи жени да ги ева. И тогава аз им казах, момичета, непристойно е да го ева да седите голи пред свещеник да ви ева. А те викат, прав си дядо попе, веднага се облечем. И аз викам, не бързи. Да, се облечем, така викам, веднага се облечем. Викам, не бързите, че да, мой по-лесно, аз да се съблека да го ева. Само махам това и... А ти отдолу гол ли си, отче? Чисто гол. Това топло да го ева. За какво са ми тия дрехи? Само дам пари за глупости да ги ева. Отче, да не запиташ. Хода пък като няма така и са поразгърна. Да, добре, ясно. Няма да го ева нищо, то нищо се не вижда, бе. Само да не заспиш. Така. Отче. Дявола. Некой път не знам какво правя. Смей се вселява дявола. Дявола се вселява. Дявола да го ева. То голем дявол, да знаеш. А как мина самото освещаване на стриптиз бар?
Взех едно бакърче със светена вода да го ева и една хитка здравец. Осъщаването помина последния начин. Значи, те танцуват стриптизорките Астрасия. Те танцуват Астрасия и така цяла вечер 200 лева се издръсих да го ева. Уважаеми зрители, това е всичко от мен за днес. Гледайте ни утре, за да видите новите кандидати за слава и те